Здравейте. Намаляване на външния дълг очаква министър-председателя Бойко Борисов. Усещането му се дължи на обявената вчера информация от Националния статистически институт, че задълженията на България в края на миналата година са 25 милиарда лева, което е 25,4% от брутния вътрешен продукт на страната. По думите му в началото на заседанието на Министерския съвет, България е сред отличниците в Европа по този показател. Първо искам да ви информирам, да ви благодаря, защото преди година слушахме за как сме задължили държавата, как външният дълг расте, как поколения наред ще плащат. Излезе доклада на Евростат от 29 на 25,4 намалява външният дълг на България. Трети сме в класацията по най-нисък външен дълг в Европа, след Естония и Люксембург. Люксембург има към 23%, но с това темпо, с което работи правителството, на края на годината ще го свалим до към 20%, така че ще излеземе на... Моля? Добре, и края на мандата да е, но втори под нисък дълг, си реч поколенията в България, и сега са в тройката на отличниците по нисък външен дълг в Европа. В номинал в пари това е около 2 милиарда и 300 милиона по-малко задължение. Най-трудния. Режисирана кампания и дори война срещу българската държава видя президента Румен Радев в последните изказвания на заместник-председателя на ГЕРБ Цветан Цветанов. Знаете, след заседанието на Консултативния съвет за национална сигурност, Цветанов обвини Радев, че гледа на изток и предлага становище, което противоречи на членството ни в Европейския съюз и НАТО. За мен това съвсем не е махленски дебат. А това е режисирана кампания и тя не е първата. Има политици, които водят война с българската държавност. Вие виждате какви лъжи се тиражират в медиите. В стремежа си да дискредитират президентската институция, тези хора залагат на карта европейската принадлежност на България. И то в разгара на европейското председателство. Опитват се да приватизират европейската идея за лични политически цели. И колко струват техните евроатлантически клетви, след като деградират армията и заблуждават съюзниците? И какви европейци са тези политици, след като допуснаха корупцията, бедността, несправедливостта да се превърнат в визитка на страната ни? А България да бъде изхвърлена от европейската карта, що се касае до свободата на медиите. Виждате, че нашата корупция вече се вижда и отвъд океана. Чели сте доклада на Държавния департамент на САЩ. И как очакваме да бъдем прияти в Шенген и в еврозоната, когато властта насажда убеждението, че тук няма консенсус относно нашата европейска принадлежност. И колкото повече се кълнат в евроатлантизма, толкова повече ни отдалечават от Европа. За които казахте. Само господин Цветанов ли визира? Вие следите медиите, виждате кой какви... Господин президент, премиерът заръча на министрите, на част от министрите да дойдат при вас, за да може да осветлите теми, за които има съмнение за корупция. Това случи ли се? Щом премиерът счита, че някой друг трябва да контролира министрите му, той трябва да инициира съответните промени в Конституцията. Народното събрание, председателя на парламентарната група на ГЕРБ, смекчи изказа си по адрес на президента и уточни, че между двамата няма междуличностен конфликт. Друг казус обаче изправи ГЕРБ и БСП едни срещу други. Разказът, че танцьорки и безплатен алкохол са били предлагани на Европейската младежка конференция, проведена в София миналата седмица, успя да ядоса управляващите. От левицата заявиха, че това е срам за страната ни, а ГЕРБ обявиха казаното за фалшива новина. Репортаж от новините на канал 3. В началото на седмицата членовете на младежки организации се оплакаха пред базирания в Брюксел сайт Euroactive, че на младежкия форум се предлагал безплатен алкохол и имало полуголи танцьорки. Фокусът пък не бил към тях, а към политиците. Участниците били подканяни да ръкопляскат след речта на премиера Бойко Борисов.
Днес БСП използва темата за декларация от парламентарната трибуна. Не си ли давате сметка, че тази конференция бе поредната пропусната възможност властимащите да поговорят открито с българските младежи и да представят и сравнят проблемите им в контекста на европейския живот? Последва отговора на ГЕРБ. Младежите, водени от заместник министъра на външните работи Георг Георгиев, обявиха, че това са инсинуации, зад които стоят децата на хора от БСП. Според него форумът е протекал изключително успешно, а от опозицията завиждали за външнополитическите успехи на кабинета. Хора, много тясно партийно ангажирани, които трябва да отговорят дали, като например госпожа Мина Кутева, член на управителния съвет на Националния младежки форум и между впрочем дъщеря на народния представител от БСП Антон Кутев, имат нещо общо с така направените внушения по отношение на международната конференция. Европейската комисия, която финансира събитието си, запазва правото да провери за какво са били харчени парите. Следвайте, при нас е председателя на студентския клуб Единство и сила в Софийския университет, Владислав Лалов. Добре дошли, господин Лалов. Добър вечер. Взимам повод от репортажа, който видяхме. По друга тема сме ви поканили за нея след малко, но да коментирате това, което се е случило с този младежки европейски форум и изобщо предлагането на алкохол и на танцьорки. Вие ходите на много подобни събития, свързани и за студентските съвети. Това е обичайна практика ли? Конкретно на този форум не сме присъствали. Там присъстват по трима делегати от държава. Винаги се провежда така среща при европредседателството на дадена държава. Доколкото знам, имало и други такива практики. Става въпрос за държавите от Източния блок. Нашия менталитет е малко по-различен. По-обичат купоните младежите в Източна Европа, за разлика от тези в Западна Европа. С студентските съвети така ли е, когато се събирате? Когато някое от събитията се провежда в държава от Югоизточна Европа, има повече алкохол и всякакви такива музикални забавления. Тук става въпрос за мероприятия, които са извън официалните мероприятия. Това, че в случая са поканени делегатите да отидат вечерта някъде там на дискотека или на бар, няма представа, между другото. Няма общо с официалната програма. Предполагам, че няма нищо общо с официалната програма. Не съм напълно запознат. Мисля, че няма, а в крайна сметка тези, които се оплакваха, никой не ги е карал на сила да ходят там и може да си тръгнат, а не да стоят и да пият алкохол цял вечер, на ден да ги боли глава. Често ли младежите от Западна Европа, с които се срещате, и студентски организации, така реагират остро на нашия менталитет и на нашето поведение и на това, че ние сме свикнали да сме малко по-скоро балканци? Не. Мисля, че не. Не съм срещал до сега някаква така реакция. Но те са малко по-различни, не обичат този тип забавления. Явно заради това ги е провокирало, а пък може да и някаква политическа провокация, не знам. Добре, няма да коментираме повече конкретния случай. За друго ви поканихме. Вие видяхте една сръбска провокация в Софийския университет при едно обикновено представяне на книга на професор Божица Младенович. Да. Защо се ядосахте и какво ви накара да пишете на декана на историческия факултет и да го обвинявате, че се подвежда по някакъв сръбски шовинизъм? Защо? Въпросният професор, тя е жена всъщност, е известна с великосръбския си шовинизм и с преиначаване на фактите на историческите факти. Книгата, която тя представя, всъщност тя се опитва да я представи първо в военния клуб и я получила отказ от министъра на отбраната. След това веднага, незнайно как, те вземат зала в Софийския университет, в историческия факултет, вероятно дадена им от декана, която зала без това да бъде обявено по никакъв начин никъде в университета. Дори го няма в събитията на сайта, където постоянно се качват предстоящите събития на университета. Тоест, типично като сръбски партизани са влезли в залата. Там е бил сръбския посланник, бил сръбското военно аташе. Нали, това са хора, които са дипломати от висока класа, би трябвало да се знае в университета. Това е първото. Второто, което е... Вие как избрахте за това представяне, обаче, като казвате, че не е било публично обявено? Защото потърсихме Софийския университет, които казаха, че няма да ви отговорят на писмото. Отговорили ли сте? Не. Казаха, че няма да ви отговорят. Да, защото представянето е било в рамките на научно събитие. Това е обяснението, което дадаха пред нас. Добре, но защо го правят толкова скрито? Това е първият въпрос. Те го крият от нас, те го крият, те не канят и обратната страна. Има достатъчно български историци от Македонския научен институт, ако искате, може да поканят, да кажем, доцент Гребенаров, който е председател, може да поканят доцент Ангел Джонев, който е писал книги на тази тема, писал е за погрома в Босилеградско. Между другото, миналата година се навършиха 100 години от този погром и от палежа на този град. И този палеж, и тези, които са били там терористите, които са избили
жени, деца, мъже изнасилвали и палили. Всъщност тези убийци са представени в тази книга като сръбски герои. Тоест убийците са героите. И ето, именно поради тази причина те не поканиха от българска страна български историци, които са писали такива книги, които са и които имат достатъчно документи български и сръбски, които показват за Коста Печанец, за Коста Косовец, всъщност за него е книгата, това са сръбски четници, партизани. И това нас ни възмути, защото може би трябваше да има един диалог да се види, ако ние се сближаваме с Сърбия и пишем една обща история, нека тя да бъде наистина историята, а не да бъде някаква провокация. И това става въпрос между другото на 20 април, годишнина от априлското въстание по стар стил. Това, което ми казаха от Софийския университет, когато се опитах да ги поканя да гостуват, да стоят, разбира се, че те отказаха, но това, което обясниха, че вие сте присъствали на представянето и как разбрахте за него, като е било тайно? Разбрахме от наши членове на организацията, студенти, които съвсем случайно са видяли там нещо се случва, 35-та зала, влезе се да видят и са видяли някакво представяне, някакви хора, почти непознати за тях, да не кажа непознати. Между другото се свързахме и с директора на културно-информационния център в Босилеград, Иван Николов, който потвърди също, и той има информация, не знам откъде, че наистина това не ще се случи, тази провокация съществува. Той ни даде информация за професора, дали обясни ни, че това е негово, постоянно пише срещу България, постоянно изтъква, нали, че западните поколения са сръбски, винаги са били сръбски и така натам. Което за нас е неприемливо. Ние сега настояваме ние го написахме в писмото си. Видяхме откритото писмо. Да, вие ще всъщност настояваме да представим и ние някоя книга. На Румен Евтимов, това, което сте посочили, която, голен за терористически акции. Това е книгата, която искате да бъде представена. Да, това е книга, която е само изцяло от български и сръбски документи, в които се показва погромът над Босилеградско, организацията Въртоп, която действа между 20-та и 30-та година, която организация всъщност се бори срещу сръбската окупация и срещу сръбското робство. До ден днешен, между другото, в Сърбия казват, жителите, които живеят в Босилеград и Цариброд, казват, че те са под сръбска окупация. Там им се отказват учебници на български език, отказва им се. Там нямат елементарна лекарска помощ. Не знам дали си спомняте, преди известно време български лекари бяха отишли в Босилеград да прегледат местните, защото там няма лекари. Там абсолютно няма болници. Незаконно, между другото, но това е друг въпрос. Те са по покана на българския културен център там. Стана няма голям скандал тогава. Да, обаче на 20 или 30 км няма един лекар. В крайна сметка, те са медицински лица, те не са някакви провокатори, те са дали Хипократова клетва да помагат на хората и отидоха съвсем добронамерено да членувате ли в някаква политическа сила? Защото това, което от начина, по който говорите, така доста напомнята на ВМРО и на техните тези. Споменахте и Министерството на отбраната, което пък е ръководено от господин Каракачанов, който казвате отказал представянето на тази книга. Няма как да не ви питам. Това са тези, които мислят много хора, които знаят историята, които се интересуват, хора от исторически факултет на университета при нас и като цяло много българи споделят тези. Не е казано, че трябва да членуваш някъде, за да те интересува какво се случва в западните покрайнини, в Македония, тоест, в Албания. Вашата позиция не е политически обвързана? В момента не. Аз излизам в момента като от името на студентския клуб, който представлявам, който клуб, между другото, членуват хора от различни факултети на университета, включително от математически, от юридически факултети. Колко души има по време на представянето? Разбрахте ли, пълна ли била залата? Не е била пълна залата, но имало хора, основно хората, които са били, които са доведени отвън. Не е имало хора, които защото не е имало никакво. И сръбския посланик се отзвал така, да, както и военното аташе, очевидно е било официално събитие. Но това не е събитие на Софийски, никъде не е обявено, че има такова събитие. Ето това ни провокира нас да зададем въпроси, защото това събитие не съществува в календара на Софийския университет. Обикновено всяко едно събитие, особено идването на посланник, нали, веднага то се обявява, пуска се. Даже се канят студентите, за да може да има масовка и по-голямо присъствие. В случая няколко човека разбрали случайно, че там е сръбския посланник, военното аташе, представя се книгата. И ние сега тук задаваме въпроса към декана и към ректора. Тези, които представят книгата, са преподаватели в Нишкия университет. Те договорили ли с тях ние, т.е. от българска страна или Софийския университет, да отидат там и да представят някакви български книги. Да видим другата гледна точка. На реципрочен пред. Да. Мисля, че няма такова нещо. Аз не знам да ви отговорят, но смятам, че трябва да бъдете малко по-настоятелни. Разбира се.
И да повторите писмото си, може би ще трябва може да запознаете би... и да държа Министерството на образованието. Ще... Някой би трябвало да ви даде отговор, защото в нашия случай беше, дори не беше и официално становище. Просто да, да, това е което ви казваме. Толкова. Ще поискаме официална няма среща да с ректора, да обсъдим и сме готови да ми се действаме, ако нямат възможността да поканят хора като например доцент Гребенаров от Македонски научинството и други такива, които да представят българската гледна точка на събитията, които са случили в, в Босилеград. Най-малкото аз си спомням, миналата година бях, между другото, в Босилеград на 100 годишната от тези събития. Там беше дори вице-президентът на България. И тогава си спомням, имаше една паметна плоча с хората, които са загинали, която сръбската държава махна. Мисля, те искаха да я сложат там в центъра и тя бе махната на следващия ден. В момента, който се тръгна вице-президента, те я махнаха. Тоест, сръбската държава, ако иска да се присъедини към общото семейство на Европейския съюз, първо ние трябва да си уточниме отношенията, историческите отношения, да си напишем историята, ама да я напишем не едностранчиво, а както е била. Нов нюанс вкарвате обаче, защото България в момента е абсолютен мотор за влизането на Западните Балкани в Европейския съюз. Вие кажете, че трябва да имаме по-сериозни претенции по отношение на историята. Както подписахме договора за добросъседство с Македония, който ни отвори много врати, нали, това беше дълго чакано събитие от много български граждани, и ето вече там започва поколение разчупването. Поколение български граждани. Да, там вече започва разчупването на леда. И това, между другото, е именно поради председателството. Поне аз така си го обяснявам. Признанието на българското малцинство в Албания също е така да... голям плюс за нашето председателство. Ние специално със Сърбия трябва да уточниме. Може би освен председателството има и някакви по-дълбоки причини и други фактори, които идват от малко по-далеч. Но добре, интересно мнение изразихте в студиото ни. Ще продължим да следим и да видим дали сте получили отговор от ректора на Софийския университет. Благодаря ви много. Председателя на студентския клуб Единство и сила Владислав Лавов на гости в студиото. А ние продължаваме да говорим за прокуратурата, която успя да прецизира обвиненията срещу кмета на Младост. Какво се случва в столичната община след арестите в квартала? По темата говорим след кратка пауза.